Покажи ми. Покажи ми възможности. Покажи ми радостта. Покажи ми света. Покажи ми твоя свят. Покажи ми свободата да се изразявам. Покажи ми е подкаст за култура на общуване и умения за учене. Здравейте! Аз съм Силвия Йорданова и днес отново сме в студиото на ProCasters, заедно с мой приятел и колега, доктор Свилен Георгиев, експерт по комплементарна и алтернативна медицина, който в практиката си използва инструментариума и на неврокоучинга. Добре дошъл! Добре заварил. Благодаря ти, че откликна по една тема, която може би малко хора ще очакват да обсъждаме в такъв формат, защото темата, на която днес сме се спряли, е свързана с взаимоотношенията и по-конкретно отношенията между родителите и децата, защото ние сме в област, в която срещаме и подрастващите, и порасналите, както аз наричам възрастните, и много често ни се налага да сме медиатори, за да ги напътстваме в това да намерят отново общ език или да постигнат баланса в взаимоотношенията, който е необходим, за да кажем да чувстват, че има развитие и удовлетворение. До каква степен тази тема е близка на сърцето ти? Тази тема е близка на сърцето ми, откакто горе-долу започнах за първи път да преподавам на деца. Аз бях просто по-големия в танцовата и по-малките деца, особено тези, които бяха между 4 и 5 годишна възраст. Много често това, което най-яркият спомен в моя живот е как ме гушват през главата, понеже съм клекнал и аз задвижвам краката им в някакъв ритъм, за да могат да заучат примерно раз, два, три, примерно. И по този начин в годините, нали, в моето лично развитие, аз винаги съм бил много близко до децата в много зони, освен като танци, така и в спорт и в много други, нали, неща, в които съм се проявявал в моя живот. Така че работата с деца е част от живота, част от преживяването и заради това до някаква степен и ние самите, поне аз за себе си мога да кажа, че не съм пораснал все още. Аз точно това вярвам, че когато пазим здрава връзката с вътрешното си дете, всъщност можем по-лесно да общуваме с децата и по-лесно да намираме общ език и с порасналите, заради опитностите, които вече сме натрупали. От тази гледна точка, отглеждането на едно дете в наши дни се явява предизвикателство по ред причини. Моята експертиза е по-скоро свързана с частта с образованието, защото много често родителя се налага да играе ролята на медиатор между нуждите на децата и изискванията на образователната система. От друга страна обаче има един много фин момент, който оказва дълбоко влияние и то е, че детето възприема родителя като супергерой. Тоест, това е нещо, което не е ясно дали всички възрастни си дават сметка, до каква степен техния пример, поведение и отношение дава отражение и се възприема от децата. От тази гледна точка можеш ли да дадеш една малко по-научно обоснована перспектива как това взаимодействие всъщност влияе на развитието на детето и как то повлиява взаимоотношенията в дългосрочен план? Това е тема, която аз съм разглеждал през различни ъгли. Много често, когато работя с възрастни хора, едно от нещата, което аз искам да разбера за появата на тяхното дете, каква е предварителната им договорка, каква е била предварителната им настройка, защото много често се случва така, че те нямат въобще идея с какъв замисъл са тръгнали в посоката да създадат едно дете. Но ще разкажа една история, може би, която е актуална за всички нас. Тя е свързана с невронауките и с идеята въобще как се формира индивида. Индивида се формира още когато става въпроса на зачатието и получаването на така наречения зародиш.
И всичко това, което зародиша преживява в майката, в рамките на тези 9 месеца вътреутробно развитие, всъщност детето, като да си го представяме този зародиш, всъщност преживява всички емоции, събития, хранене, поведения, които всъщност майката преживява, защото целият хормонален поток, който минава през майката в дадените емоции, всъщност е момента, в който детето преживява същите тези емоции. И те се култивират като ресурс. Да, точно така. Това е научен ресурс, в който въобще детето не разбира, че това е първото учение за детето към реакция. Пренаталното развитие. Точно така. Освен като всъщност слуха е този, който се развива първи. И много често децата, чрез това, което чуват отвътре, те всъщност реагират към външната среда. Но в този диапазон на развитие, в рамките на нашия мозък се случва в състоянието на делта състояние, което всъщност това е белия лист, върху който всичко, което се появи, като хормони, като слушане, като всякакъв вид реакция в майката, то се записва върху нас абсолютно без никакъв филтър. Тоест ние не си задаваме въпроса това нужно ли или не е нужно. Тоест човек трябва да порасне малко, за да може да се зададе въпроса това въобще нужно ли ми е да го помня, да го знам или че по какъв начин го възприемам. Тоест като реалност, то се спазва върху нас и си представяме сега една ситуация, когато в майката, примерно, предимно давам просто пример, когато предимно в нея се възбуждат негативните чувства. Примерно е стресирана или... Стресирана е, да, не е напуснала работа в по-ранно ниво на бременност, когато примерно да намали малко стреса. В момента знаем в какъв свят живеем. Това са дедлайн, от днеска за утре всичко, което трябва да свърши. Аз съм виждал и много хора, с които работя за работа на тяхното зачеване. Всъщност жената много често е в състоянието на амазонка. Тя е боец, който въобще не остава в нея женската природа се развие. Оттам идват съответно проблеми, които трябва да отстраним постепенно. И да се представим как това нещо в това делта състоянието от 2-годишна възраст след раждането, детето продължава да записва всички емоции, чувства, събития, които вече през сензориката, 5 сетива, които получаваме, записва и формира с плюсове и с минуси, да ги наречем негативни и позитивни записи. Най-често страховете се формират в тези пренаталната и в тези до 2 годишна възраст, които са всъщност затова са невидими за нас, заради това не знаем с какво се справяме. Но това е светогледа, един вид, който наследяваме от средата, в която битуваме. Точно така. И най-вече с емоционалния филтър на майката основно. Абсолютно. Бащата няма толкова силно отражение, освен ако приемаме, че той участва в раздразнението на майката. Да, можем да се пошегуваме така. Всъщност, доколкото аз съм запозната, около 4 годишна възраст или когато детето стане по-самостоятелно и говора е напълно развит, всъщност силно се засилва ролята на бащата и изграждането на тяхната връзка, вече като развитие на друг тип умения. Ако искаш да ги посочим като възрастови периоди, защото зададохме първия с делта вълните до 2 години, как вървим нататък, за да стигнем до пубертета? След това вървим в тета състоянието. Това е състоянието, в което детето влиза в креативната си зона на фантастиката и въображението. Това е до между 2 и 7 годишна възраст се случват тези неща. Това е момента, в който детето си строи неговите пясъчни замъци, играе си става принц, става супергерой, преминава всички възможни варианти, всичко, което му се предава от външния свят, минава през неговата вътрешна интерпретация, включително подлежи на развитие, защото въображението на децата е много силно. И в тези моменти ние като родители, въобще човека, който е в тази комуникация с дете, трябва да разбере, че тук е момента на играта. Аз много харесвам, виждам как много семейства се променят, дали от опита, дали от това, че новия свят също дава възможност за нов етичен и морален кодекс в някои семейства. Много се радвам, когато вие хора, които през цялото време минават през природата на играта с децата си, през цялото време на комуникацията. В тази възраст. В тази възраст, да.
В тези моменти, каквато и да било съпротивление, примерно, особено когато ние сме изморени, нали, говорим за родителите, които в момента кажат не, аз не искам това или не ме занимава, и ние всъщност създаваме ограничения на тези виртуални светове в главата на детето и започваме да поставяме отново маркери с тези минуси, които детето ги приема като какво? Като отхвърляне, като идеята, че не го обичат, че не го приемат. Нали, имаше един виц, който наскоро срещнах, нали, толкова често са ме наказвали в ранното ми детство, че на практика са ме отглеждали паяците. Наказвали въгъла, някъде го срещнах. Или си говорихме с теб. А това е възрастта, в която всъщност тази творческа стихия, която изрива в детето, е свързана и с способността му да интерпретира това, което възприема. Защото всъщност тук въображението е свързано с този преход между фантазното и реалното, който по-късно вече служи на друг етап за развитието на детето. Когато детето обаче расте и е в тази възраст, подкрепяйки неговото въображение, до каква степен родителя е редно да поставя забрани, защото аз обичам да говоря за развитието на децата и възпитанието им като за руслото на реката. Има ли някаква рамка, която трябва предварително да е зададена от самия родител, или тук вече е въпрос на синхронизация в тяхната динамиката на семейната комуникация? Ще кажа за модела, който аз харесвам, който съм срещал в моя живот и предимно адмирирам. Това е момента, в който когато детето започне да излиза извън някакъв порядък, който е в нашата глава, че излиза от някакъв порядък, детето си върви в неговия си порядък, играта да продължи до момента, до което да го завърне в по-реалните граници. С въпроси. С въпроси, чрез или играта просто се мотивира да премине през няколко други кръга на изпитания в самата игра, докато то се завърне в дадените аспекти на по-близки до морално-етични, нали, поведения, с което по този начин се избягва въобще създаването на граници. Напротив, детето вижда, че може да върти в всички посоки и знае горе-долу, то само започва да изгражда този баланс, докъде какво може. Но това, ако човека играе правилно тази игра. Защото това съм го виждал в няколко семейства, които за мен са ми любими, като така мога да ги поставя в като еталон. Да, еталон, и затова, нали, в рамките на добрия разговор, в рамките на отношението, че винаги към детето се държат максимално в нивото на равенство, т.е. родителят не е този, който знае всичко, не е този, който през цялото време ще назовава какво детето трябва да прави и да знае. Напротив, просто през играта детето му се дава възможност да изучи този ъгъл на неговото съзнание и след това то отново преминава в другите платформи, в които да си продължи играта. И играта е най-важното нещо. Ще използвам тази дума доста дълго време, защото много често хората се стягат и там започват да се получават раните в детето, защото то реагира на поведението и на примера, а не думите са до някаква степен нещо, което то може да забрави на утрешния ден. Всъщност аз това, което бих могла да подам като ключ към родителя, е, че всъщност за мен в тази възраст е много важно да сме любопитни към децата, т.е. към тяхната гледна точка, към света, който те виждат, към начина, по който се изразяват, защото това кодира и смелостта и свободата да изразиш себе си във времето. Какво се случва от 7 нататък? От 7 нататък започва вече друга креативност. Тогава мозъка започва повече да задържа в алфа състоянието ниво. За алфа състоянието ниво повечето хора, които се занимават с практики, знаят, че това е момента, в който тук е креативността, нали, баланса във всички нива. Може да твориш, може да създаваш. И в този момент детето вече започва да развива собствените си творчески умения. Тук е момента, в който може да му се заложи трудови навици, могат да му се заложат много идеи, които примерно детето да ги придържа чрез някакво ниво на упорство, но пак да не забравяме, играта е основният елемент. Нали, не като идеята на това, което много често срещаме, отиди да изхвърлиш буклука, не искам, добре, тогава няма да ядеш. Или ще ти дам няколко стотинки или лева. Да, или пък подкупа, който много често срещам в някои семейства, винаги е направи това, за да получиш това, което пък прави други дефекти на след време в съзнанието на детето, че за всяко нещо трябва да бъде награждавано. Това е малко, нали, като кучето. За да изпълни, му се дава награда, което в случая при кучета е с храна.
Това е на същия принцип, просто започва дресировка, ние не трябва да се дресираме децата, защото те са толкова интелигентни, че в един момент ние трябва да оставим така широко полето в тяхното съзнание, за да може тяхната креативност, тяхния изстрел на тяхното собствено развитие. В тези върхове, които ще постигне, ще бъдат отвъд нашето възприятие, отвъд въобще това, което си мислят родителите, че те виждат за него, в неговите. Аз много често се шегувам, нали, когато гледам как някой се държи неправилно с детето си, гледам, нали, чисто от близостта, която мога да си позволя, казвам, остави го да прави това, което реши. В един момент просто ще извади палката на диригента и ще изсвири собствената си филхармония, която ще ви остави озадачени. Да, тук идва един много фин момент. Аз бих искала да споделя нещо от моя опит. Понякога са ме питали родителите дали все пак те трябва да се превръщат в шоумен за детето си, ние трябва ли постоянно да ги забавляваме, трябва ли постоянно да играем с тях. Всъщност за мен тук е много мек начина, по който това се случва. Децата им е достатъчно да видят как, т.е. да им покажеш, да се заиграеш с тях, да им дадеш една перспектива. Те са в състояние да надградят и да измислят много повече в нишката на това, което ти сам каза. От гледна точка вече на самия стил на комуникация, това е нещо, което за мен е да отглеждаш дете е необходимо да разбираш, че ти самия трябва да надскочиш представата за себе си, т.е. да се развиваш в тая посока, защото от 7 до 10 пък за мен е много специална възраст. Аз ги пазя точно заради тази връзка с мечтите. Казва, че това е възрастта, към която се връщаме като големи, за да подхраним мечтите си. Тоест, умението ни да се справим с някакъв тип задачи, навиците или това, което получаваме като задължение, да се грижим за себе си, хигиената, ученето и така нататък. Увереността, която се формира в този период, отношението, което получаваме, самата себеоценка и самоуважение, което развива децата, защото това са вече по-силни срещи с социума, които в пубертета ескалират, са много ключови и за това за мен е в тази връзка най-лесният начин родителя да формира такъв тип поведение, каквото е социално желаното или семейно желаното поведение, е през личния пример. Тоест, както играйки с детето и това, което ти каза, надграждането на играта може да се превърне и в нещо, което те да правят заедно. Дали са семейни ритуали или са задачи, докато аз правя това, ти можеш ли да направиш еди какво си, защото в крайна сметка задълженията на порасналите са по-различни от тези на децата и не винаги може всичко да се съвместява. Но едно такова отношение прави тази комуникация много по-разбираема и за двете страни. Тоест няма водещ и изпълнител, а има едно взаимодействие, което всъщност може би в пубертета дава своите така желани плодове. Какво се случва, когато навлезем в тази възраст, доста плашеща за много родители? Аз ще кажа нещо, което докато те слушах, се сетих за един опит, мой личен, на 10 годишна възраст. Аз съм израснал в много малък град, в който беше ограничен от към забавление, но пък понеже до някаква степен аз доста дълго време се самоотглеждах. Майка ми беше прекалено заета, баща ми също. Ние сме от поколенията, които нашите родители винаги работеха страшно много. И това е. Нали, филията с лютеница беше основно хранене. И се сещам, като на 10 годишна възраст изкарах пари по това време по Коледа и по сурваки. Взимам си билет, качвам се на автобус, пътувам 40 км до близкия град, в който има електронни игри. Играя електронни игри, отивам, питам кога е последния автобус, стигам до автобуса и се прибирам и никой не разбираш въобще, че съм напуснал града. Докато не ме хванаха в един момент, защото все пак липсата ми в града, като аз съм момче, който винаги съм бил на улицата, нали, разпознаваем съм и в един момент липсата ми започна да се забелязва и да ме хванат, нали, в един момент. Но това, което направи майка ми в този момент е от една страна видях, че тя се зарадва за самостоятелността. От друга страна видях, че имаше притеснение, но все пак това беше нейния роден град, в който аз ходих и до някаква степен това не я фрустрира толкова много. И следващия път, просто когато реших, тя каза да отида с 2 по-големи момчета
Да не си сам. Да, просто да не съм сам. Тоест, ето в този момент това беше нейното решение, т.е. аз да не си помисля, че съм, нали, да не ме вкара в идеята, че съм супер грешен и че в крайна сметка не се ви направил нещо толкова страшно, след като съм оцелял, нали, придобил съм някакъв нов опит. Това, което посоката, за която ми подаваш ти е след 10 годишната възраст. След 10 годишната възраст нашето алфа състояние, тези основни 3 вълни, в които сме били делта, тета и алфа състояние, те продължават да съществуват, но те намаляват техния тонус и превключваме повече в бета състояние. Това е човека, който сме ние, ежедневният човек, който всъщност всички тези неща, които са плюсове и минуси, заложени още от преднаталната възраст до, нали, формирането до 11-12 годишна възраст. В момента и еволюцията изисква малко да преразглеждаме някои неща, да се съобразяваме с нея. Но се случва така, че влизайки от алфа в бета ниво, излизат всички тези непроявени черти в нас, които са на база формиране на страха. И точно в този момент родителите казват, ама той някак се промени сигурно в пубертета. Не, това е просто чисто промяна в неврофизиологията и поведението на човека, защото избоява личността, която сме изградили. Тоест това, което са били нашите грешки, поставянето на грешни сигнали, създаването на как да го кажа, на грешни поведения пред децата, които те са били с техните обърквания, това добро ли е или лошо, не могат да разберат. Нали? Един от често срещаните въпроси, споменавам един мой приятел, как казва на детето му как колата е вредна, но изпива цяла бутилка Кока-кола пред детето. Нали? Да, това са тези примери, противоречията. И детето, когато става на 12 годишна възраст, то получава и една друга свобода. То започва да се опитва да се бори срещу границите, които са вече установени от родителите. Тогава започва и съпротивите в някакви нива, особено ако родителите не са свършили добре работата. И се проявява една личност, различна от това, което сме очаквали. Това, от което сме си мислили, че залагаме, защото не сме пропуснали тази интимност на дълбокия сигнал, който през цялото време детето е абсорбирало, заложило го и се изнася на белия свят като характеристика. Това е момента, в който всъщност се отрязва тотално полето на нашето съзнание, което е и измяна на нашия мозък, в който съзнателната ни част, която ние можем да пребиваваме е 5%, а всичко, което говорихме до сега, за тези минуси, за тези плюсове, предимно за минусите ще ги сложим това, те се затварят като 95% подсъзнателно поведение и те определят всяка мисловна функция и реалността, която се случва пред нас. Да си представяме едно момче, или едно дете, което е преживяло много тежко детство. И в един момент, свързано примерно с насилие в семейството, понеже тези неща са често проява. Насилието може да бъде и само крещенето. Да. Нали, смисъл такъв, че в моето семейство това беше едно от насилията. Крещенето между двама родители, в които аз просто исках в един момент да се разделят, за да престане това напрежение, което през цялото време изпитвах вътрешно в себе си. Тази болка. Просто исках да я премахна. Много често съм се молил на майка ми да напусне този човек, защото няма смисъл от това. Да, всъщност тук само ще вметна, че в децата изследванията, нали, тези хора, които доста дълбоко работят с психиката, смятат, че в нас е кодирано да се опитваме да направим родителите си щастливи. И всеки един момент, в който те не преживяват това щастие, което ние сме изградили като представа, децата се опитват да търсят вината в себе си. И точно там тръгват моменти на манипулация, разочарование и така нататък. Довърши, ако искаш пример с това дете и ако може да поведем малко в посока какви са примерите, които ние се опитваме да създаваме в точно тази възраст, пубертета, и как всъщност се опитваме да подкрепим родителя, какво е важно, когато социума е водещ, защото това е възрастта, в която децата разбират, че в това общество те един ден трябва да си реализират потенциала. Тоест мнението на родителя почва да не бъде толкова меродавно, а мнението на приятелите и на средата, защото те са фактора за нашето бъдеще, стават водещи. Така че този преход наистина е много сложен за самите тинейджери, не по-малко сложен за родителите. Ако искаш, подай малко в тази посока около примера, който тръгна, за да подскажем всъщност как може да подкрепим този характер и как може да запазим връзката родител-дете.
Случай, за който се сещам в момента, разказвам, детето беше просто след втори брак на майката. Естествено, вниманието върху него е отпаднало, понеже се появява от втория брак още едно дете. Големият син намира регламентирано за себе си по-добра позиция как да изучи, нали, тази материя и да се откъсне от това, но по-малкото дете, нали, в случая пред него се случва промяната, нали, друг баща влиза в семейството. Той е бил пак под същия модел, който е бил и предния, прекаляване с алкохол и, нали, точно за това насилие чрез скандалите в дома. И в един момент тези страхове от това, че е изоставен, че не му се обръща внимание, че никой не го обича, всичко стана се превръща в някаква агресия, която той постоянно излъчва в света през цялото време. Независимо в каква ситуация, високото чувство на, нали, емоционалност в него и отхвърляне директно се включва в агресия, с което той винаги беше в съприкосновение физическо на улицата и навсякъде. Тоест не може да разбере откъде идва това нещо. Това е модел, който така аз дълго време съм наблюдал и съм се чудил как може да бъде полезен. Тогава родителите вече не могат да се справят в тази позиция. Много често ние сами сме чували, никой не е пророк в собственото си село. Това до някаква степен се проявява по този начин. Едно друго момче, което се сещам, когато видях родителите му, те търсиха помощ за него. И аз им казах, вижте, вече не става дума вие какво ще направите. Родителите са готини, аз ги познавам. С бащата сме живяли в по-ранните години студентските заедно и сме добри приятели. Тоест аз знам какво представляват родителите и виждам, че просто те вече не могат да влезнат в чуваемостта на детето. Им казах чисто в приятелски разговор, вижте, аз ще ви помогна, защото детето има нужда от ментор, има нужда от пример, който да го изведе и още нещо, от което има нужда от информация. Защото децата много често се затварят в кутията аз знам, аз мога всичко, на база на много малко житейски опит и много често се случва така, че моята поява първо им срива това до някаква степен това разбиране, срива в позитивния Да, имаш предвид шока, че някой всъщност може да ги доминира от към опитно си знание и да не се страхува да ги представи по начин, който не ги предизвиква, да кажем. Точно така и по този начин постепенно, нали, работата с такива деца е предимно да им се даде едно добро образование на принципа как се създава реалността в главата им. Те са много любопитни. Тези неща много ги интересуват. Родителите повече не ги интересуват тези неща, но децата, когато разберат детайлите, как тези 20 процеса в мозъка, различните части, коя за какво функционира, какво прави, как се определя реалността, на каква база той приема тази реалност, какви са борбите, с които се спуска в живота си, които са абсолютно ненужни, но детето трябва да го разбере чрез по-правилния, дори научен опит. Въобще при тях няма никакво колебание да го приемат, когато е добре обосновано в разговор. И в един момент, нали, момчето, в което ревизирам в момента, той сега вече е на 18 години, и се сещам, понеже живее в Дания, са му казали, ела, тук имаме един ментор, който ще ни учи, така той е казал, никой не може да ми бъде ментор, освен Свилен, нали, в моя живот. И сега го подкрепям просто, защото те имат различни етапи. Но за момента, за който се появих, родителите казаха, че тази промяна за една година, която децата са много бързи, това е най-хубавото при тях, че това, което са видяли за една година, всъщност, нали, за тях детето им е излетяло в космоса. Те по никакъв начин няма тези проблеми, за които по-рано говорихме. Което е нормално да се постигне с израстването. Аз, докато говорим, те наистина примерите и опитностите са много разнообразни, но всъщност много често казвам на родителите в такива моменти, че за децата ключова е средата и страстта, която те са развили, таланта, който са открили, спорта, който ги е привлякал, дори вдъхновението, което са почерпили, дали от филм, дали от книга, дали от личност. Така че това са неща, които са на етап, в който техния светоглед се разширява. Тоест те през огледалните неврони вече имат нужда да учат от различен от техния натюрел. И тук всъщност е много важно
с какви хора те общуват. И като пораснали, и като деца, и като среда, и като възможности за това, което правят, защото ученето е един непрестанен процес. И то е нещо, което не се преподава като че ли в училище като процес. Там нещата повече гравитират около това как да запаметяваме, какви правила да спазваме, как да възпроизвеждаме информация. Естествено, има много иновативни училища, иновативни проекти все повече, т.е. търси интерпретация, вдъхновение, въображение и така нататък. Но те наистина с времето на много места затихват. Защото може би в порасналите и в хората, които са ежедневно с деца, с времето се натрупва една умора, едно нетърпение, което всъщност е присъщо на нашето общество, нали, горе-долу живеем в общество, което предлага фастфуд. Нали. Ние сега тук за 24 часа ще се научим да правим това, за още 12 следващото и така нататък. За мен има нещо, което много помага да вървим нататък и то е начинът, по който се свързваме с другите. Аз при подготовката за днешната среща ние ще направим още една по линия на ценностите, но искам така да стъпим леко в тая плоскост през една дума, която лично за мен е знакова в отношенията, когато присъства благост. И какво е благостта всъщност и как ни въздействат хората, които умеят да излъчват благост и какво всъщност това ни дава и има ли благост в обществото ни всъщност. До каква степен социума ни позволява да забавим темпото, за да се погледнем в очите или достатъчно време да имаме да взаимодействаме, за да излъчим това, което носим в себе си. Защото много често децата изпитват потребност да го прикриват заради чувството за уязвимост. Да. Благост, щастие, любов. За мен това са думи, които са постижения. Постижение в личността, която развива себе си, която е по някакъв начин, понеже наскоро ми се случи да направя един запис с мои курсисти и там точно това им разказах, как, че в един момент аз реших просто да претворя себе си в правенето на по-правилни дела. Тоест нещо като морални принципи, с които да променя първо вътрешното си виждане към света, защото това беше много объркано в мен. И тази благост в един момент се започна да бъде чрез база на много опит натрупване. Натрупването на практика, примерно на ненасилие, да имам по-правилно мислене, да разбирам коя мисъл откъде идва и защо въобще тя се провокирана в мен, откъде излиза, какви са постъпките към социума, света около мен. В един момент, един миг, всъщност, може би да го упростя, че се държах така към света, както искам света да се държи към мен. С едно приятно отношение, винаги поддържащо усмивката в мен. И това беше този елемент, който аз захванах в ранните си години и започнах да го прилагам. Постепенно почнах да придобивам някакво качество на благост. Но имаше такива хора, които от много малки, да познавам едно момче, което вече не е сред нас, но то ми даде на мен именно този пример. То ме научи на принципа да видя какво е естествената благост. В живота просто това, че неговите родители, любовта, която са му отделили, всичко, което е получил в живота си. Естествено, аз го познавам от бебе и знам, че не е минал през най-леките пътища на развитие, но по някакъв начин от това, че тази естествена добрина, природната, която ние до последно някак си не можахме, приятелите, да го разберем как така натурално може да си толкова благ и добър. Независимо какво се случваше в живота, той винаги да го преминава през призмата на хумора и лекотата. Тази благост дава тази топлина и много хубав пример за всички нас и аз мога да кажа, че човек има огромен плюс, ако има възможност да срещне до такъв тип човек. Пожелавам го на всички, а пък аз затварям днешния разговор с обещанието да продължим темата за ценностите и за общуването в следващ такъв. Благодаря ти много за гостуването. И аз благодаря за поканата. Беше удоволствие. Благодаря.